на границата Златарево между България и Северна република Македония. Това е митницата. Но ако се вижда с градини ниви, дори един трактор оре. А горе виждаме последните върхове на планината Беласица, които са заснежени. А тук в края виждаме и връх Тумба, който, на който връх се събират трите граници. Гръцката, македонската и българската граница. Ще се опитам да го увелича, да погледнем връх Тумба отдалеко. Наистина прилича като тумба. След малко ще преминем митническия контрол и ще отидем от тази близо до село Смолари и ново село, където ще посетим комплекса Лебедово езеро с групата от Бълва Брат.